Уважаеми госпожи и господа, имам удоволствието и привилегията да открия днешната кръгла маса, посветена на достъпна, качествена и здравна система. Темата за реформите в здравеопазването капитализира много обществена енергия. В последните почти 20 години сме свидетели на множество реформи, част от които последователни, други фрагментирани, но в крайна сметка проблемите на сектор здравеопазване се оказват най-острите проблеми пред всяко управление. Затова и подходът към програмата за трансформация на здравеопазната система трябва да бъде основан на експертен, обществен и политически консенсус. Това е била и нашата амбиция, когато организирахме тази кръгла маса с цел да представим приоритетите за сектор здравеопазване и в същото време да чуем експертите, мнението на които трябва да бъде водещо, за да може да се постигне тази здравна сигурност, която заслужават българските граждани. В програмата за здравеопазване, разбира се, е много важно да се поставят глобални приоритети, да се постигне такава характеристика на общественото здраве, която да ни приравни с другите европейски страни. Откъде тръгваме, знаем по здравно-демографски показатели, България е на едно от последните места в страните от Европейския съюз. Какво здраве искаме да имаме през 2020 година е разписано в Националната здравна стратегия, приета в рамките на 43-то Народно събрание. От тук нататък е важно наистина стъпките за реформа да бъдат приети, да бъдат разписани, да бъдат утвърдени и да се следват от всяко управление, защото тези предизвикателства са пред всеки, независимо от политическата му принадлежност, и е много важно към сектора да се подхожда с последователност и надграждане, а не с реваншизъм и отрицание, защото здравето няма политическа окраска. И това не е просто клише, това е факт, който трябва да се повтаря, за да бъде възприет от всички политически сили. Благодаря на вас за включването в тази интересна дискусия, надявам се. Благодаря на лекторите, които се отзоваха наистина да споделят своето мнение и експертиза по отношение на темите, които вълнуват в момента всички правещи програми в областта на реформата на здравеопазването. Разчитам много, че с един такъв широк дебат ще се постигнат най-точните и верни решения. Ще се коригират неточностите в първоначално предложената програма и ще се начертае план, който наистина да даде на българското население тази здравна система, която може да бъде и устойчива, и отзивчива, и в нея всеки да намери своята сигурност. Нарекли сме масата, разбира се, достъпна и след това качествена и ефективна, защото основната характеристика на нашето здравеопазване в момента, която трябва да запазим, е неговата достъпност. Смятам, че това ни отличава от много други европейски здравеопазни системи. Много повече обаче трябва да се работи по темата за ефективното разходване на средствата, ефективното оползотворяване на ресурса в сектора и най-вече за постигането на една по-качествена медицинска помощ. Такава е нашата амбиция да постигнем политика в сектор здравеопазване, която да е основана на доказателства, да е основана на стойности и наистина да бъде с глобална и далечна визия, за да може да се постигне една реформирана, отзивчива и добре работеща здравна система. Отзивчива не само за потребяващите услуги, но и за всички ангажирани в сектор здравеопазване. Затова аз благодаря на организаторите, които подпомогнаха днешната кръгла маса, именно фондация Ханс Зайдел, както и Сдружението Граждани за европейско развитие на България. Благодаря и на съсловните организации, които винаги са били наши партньори и са тук, за да споделят своето мнение, и се надявам наистина в дискусията да се родят добрите решения. Пожелавам успех на днешната кръгла маса и ще дам възможност на нашите гости от съсловните организации да поздравят участниците на кръглата маса.